Здравейте на всички! Днес искам да си поговорим за сутрешната рутина. Тема, която в последната година или две е доста популярна. Но още в началото искам да кажа нещо важно. Рутината е нещо много лично и това, което работя за едни, може да не е подходящо за други. Всеки от нас има различен начин на живот, различен работен график и различни лични нужди. Аз, например, работя на смене и рутината ми изглежда различно в зависимост от това дали съм на работа или съм в моите почивни дни. Сега ще ви кажа как изглежда сутрешната ми рутина, когато почивам. В моя почивен ден обичам да ставам рано, някъде между 5:30-6 часа. Лягам си в 9:30 да подчертая. И не се чувствам длъжна да ставам, просто ми е приятно. Ранното събуждане ме носи усещане за спокойствие и свобода. Много от нас вярват, че ранното ставане е нужно само когато имаме нещо спешно за вършене, но аз открих, че сутрините могат да бъдат време за мен, време за нещата, които обичам. Започвам деня си с чаша чай, който ми действа успокояващо и ме настройва за това, което предстои. Докато го пия, отделям около 1 час да почета малко книга и да попиша в моя дневник. Тези дейности ме карат да се чувствам по-свързана с себе си и ме дават спокойствие и вдъхновение за деня. Ако не сте пробвали, препоръчвам го. Помага да се освободим от напрежение и да влезем в хармония с себе си. След като приключа с тази рутина, продължавам с малка тренировка за мобилност или йога, което ми отнема около 15-20 минути. Това са упражнения, които ме раздвижват, но без излишно натоварване. Обичам също да тичам по 2-3 км. Това за мен е идеалният начин за събуждане, вместо кафе, вместо абсолютно всякакви енергийни напитки и кофеинови. Но, за съжаление, за момента съм преустановила извинявам се, тичането поради контузия, но все пак се опитвам да се раздвижвам максимално, когато съм вкъщи. След тренировка си приготвям шейк за закуска и чак след това поглеждам към телефона си. Опитвам се да избягвам всякакви устройства в, може би, първия половин-един час след събуждане. Вероятно сте чували, че това е здравословен навик, защото ни дава време да се събудим без да вкарваме излишен стрес в себе си от известия, информация и излишно скролване. Признавам, че не винаги спазвам това правило, но се старая и съм доволна, когато успея. След като приключа с всичко това, започвам с дневните задачи, вече освежена, заредена и така. А сега ще ви кажа как изглежда рутината ми в работен ден. Тогава е малко по-збита сутрешната ми рутина и много подредена, тъй като времето ми е ограничено. Отново ставам рано, към 5:30, но не мога да си позволя дълги занимания. Приготвям си чая и шейка. Прочитам 1-2 страници от книгата, правя малко разтягане или само едно от двете. Няма значение, но ме кара да се чувствам все пак добре, че дори за кратко съм успяла да изпълня някои от моите сутрешни рутини. След това се приготвям да се обличам и към 6:20 излизам за работа. Защо рутината е важна? Искам да подчертая, че няма универсална сутрешна рутина, която да е подходяща за всеки.
Всеки човек има различни графици и е важно да намерим това, което работи за нас. Аз, например, съм опитвала да ставам и в 4 часа, но разбрах, че това не е за мен. Усещам се по-енергична и по-спокойна, когато ставам малко по-късно, но все пак рано. Много хора пък си лягат късно и за тях ранното ставане е невъзможно. Плюс това не мисля, че е здравословно да го правиш постоянно. И това е напълно окей. Всеки трябва да намери своя ритъм и да го следва, без да се насилва. Има една тема за циркадните ритми, за която искам да си поговорим и как те влияят на нашия сън и енергия. Мога да направя още едно видео на тази тема, ако ви е интересно. Циркадните ритми са нещо като вътрешен часовник на тялото, който ни подсказва кога е най-добре да спим, кога е най-добре да се събудим и кога е дори най-добре да ядем. Спазването на тези ритми може да подобри както физическото, така и менталното ни здраве. Сега ви пожелавам един приятен ден или вечер, зависи кога гледате видеото, и се надявам, че това видео ще ви даде малко вдъхновение за вашата собствена сутрешна рутина, независимо дали ставате рано или обичате да се поспивате. Важното е да намерите това, което ви кара да се чувствате добре и ви зарежда за деня. Не забравяйте, рутината е нещо лично и няма правилно или грешно. Оставете ми коментар. Ще се радвам да ми оставите коментар каква е вашата сутрешна рутина и дали искате да чуете повече за циркадните ритми и моята вечерна рутина. Това е от мен. До скоро и приятен ден!